Здравейте, аз съм Shadowhex и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online. Не знам дали сте разбрали, но Rockstar добавиха своята нова простотия, която днес ние ще разгледаме. За хората, които бяха вчера на стрима, видяха новите състезания, които са с RC количките. Така както сте видяли от заглавието, днес ще тунинговаме единствената такава количка, която е добавена. След като са добавили количка на дистанционно, според мен е съвсем логично скоро да добавят и такава лодка, самолет и разни други такива простоти. Като се замислят, това не са първите RC колички в GTA. Не знам коя е точната версия на играта, в която ги имаше, но съм 100% сигурен, че преди това ги е имало. Отваряме магазина, идваме най-долу и... вуаля! Дами и господа, това е количката на дистанционно, която струва 1 500 000 долара. И така, добре дошли в този толкова странен гараж. Него можем да го разгледаме някой друг път, защото в момента нямам абсолютно нищо, освен моята количка, която закупих току-що. И сега е време да я подобрим. Имаме експлозиви. Предпочитам без. Тук сега имаме различни капаци за нашата количка. Нека ги разгледаме. Я направо да отидем към най-скъпия. Ето този. Не знам защо, но на мен лично не ми харесва. Ето това тук е най-якото според мен. Следващото отново е вид оръжие, което обаче аз не искам да купувам. Охо, можем да сменим цветът на количката. За жалост са много малко и... аз най-много си харесах ето това, след което можем да сменим и основният цвят, като аз много искам да го направя на някакво в червено. Ето това грей сред ми харесва. Отиваме към вторият цвят, който не променя кой знае колко колата и ще го направя в бяло. Можем да сменим и цветът на каската на нашия шофьор. Отново ще направя в червено. И костюмът му също ще отиде в червено. Ето така. Имаме някакъв вертикален джъмп, който ще подобрим на 100%. Никаква идея какво е това. Сега отиваме на гумите и ще ги направим ето тези на офроуд. Добавим тайер дизайн и след което естествено дим. Прозорците ги затъмнявам. То нямам прозорци. Опа! Това бяха на празно изхарчени 5000 долара. Ами това е! Направихме подобренията на нашата количка. Тъй като не мога да я тествам на пътя, ще направя едно тестово състезание. Погледнете само колко малка изглежда до мен. Така. Застанал съм на пътя и добре, че няма трафик, защото иначе щеше нещо да ме премаже. Ами, да започваме. За жалост нямаме first person, това е first person-ът, именно гледаме от муцуната на нашата количка. Управлението е наистина много трудно и всеки от вас, който я пробва, ще види разликата. Ау! Край, обърнах се. Ох, гаден бордюр! Я, искам да пробвам тайер смолка. Колко яко само! В момента не бързам за никъде. Това е тестово състезание. Наистина е доста бързичка за такава количка. Също така отвратително, когато се сблъскаш с друг играч, защото много лесно можеш да се обърнеш. Карането, както вече казах, няма нищо общо с истинските коли. И е наистина много по-трудно и отвратително. Но с малко повече тренинг ще станете много добри шофьори. Естествено няма как да се научите да се справяте с бордюрите, защото както виждате, те ни пречат адски много. И дори най-малкото нещо може да ни обърне. Опала. От тук се захващаме с втората обиколка. Световният рекорд е за 15 секунди. Как е възможно да направиш обиколка за 15 секунди? What? Окей, това е бил тежък хакер. Гледайте сега, джъмп! Уху! И след този джъмп много се забавих. Според мен тези RC колички ще станат интересни, ако Rockstar позволят ние сами да си правим пистите. Защото колкото и да са се старали те, ние сме свикнали на къстъм писти, които са малко по-откачени. Естествено на тези тук може да си покажете уменията, но не и да правите кой знае колко луди неща. Погледнете,
Аз съм по-малък от храстите. Еха. GG! Има си хаз да не съм първи. Ами хора, до тук ще приключвам с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да гледате още такива шантави неща на GTA 5, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!